Привет от пристанището в Лимена. Днес е 31 август, деня на моя рожден ден. И така, аз карам колело и ще покажа на къде се намираме. Доколкото мога, тъй като все пак карам с една ръка. Оле, тук ще друсни. Справихме се. Караме колелото на хазяйката. Тук нося един препечен хляб останал, който мисля да дам на чайките, само че чайките си лягат с кокошките. Няма ги. Ето тук минаваме през въртележка. Палмите са невероятни. Има различни видове атракции. И кой знае колко специално. Това защото нямаме подобно нещо. Тук дано да може да се излезе. Но дали ми се налага да се връщам. О, чудесно. Малко минаваме през задния двор, но за малко да паднем. И така, ето хората как си седат спокойно. Ето там са фаровете. Ще отидем чак там от другата страна. Струва ми се, че тук вече няма да мога да карам да снимам, тъй като не може да мога. Тавернички, косетилници, ресторанчета. Така. Така, и сега да видим и другата част. Хората са доста дружелюбни, което мен много ми харесва. И нос. Чудничко е. Мисля, че съм избрала най-подходящото време, в което да снимам, тъй като сега светлините правят града още по-очарователен. Народа се събужда от следобедна дрямка.